Издателство Skyprint и онлайн книжарница Знам.бг представят неиздаван ръкопис от архивите на Симеон Радев «Строители на съвременна България». «Строители на съвременна България» е книга на публициста и дипломат Симеон Радев, написана през 1910-1911 година и посветена на изграждането на Третата българска държава. В трите й тома подробно са разгледани политиката, историята, икономиката и задкулисните интриги в първите няколко десетилетия след освобождението. Повече от век от излизането на «Строители на съвременна България» и половин век след смъртта на Симеон Радев, той продължава да ни изненадва. Оказва се, че неговият архив крие невероятни съкровища за българската история, култура и духовност. Майсторското перо на Симеон Радев разкрива пред нас автентични образи на титаните на нашата национална революция: Васил Левски, Георги Раковски, Любен Каравелов, Христо Ботев, Стефан Стамболов, Петко Каравелов и Драган Цанков. В това издание вие ще получите два ръкописа: Произходът на съвременна България и Руско-българският конфликт и дипломация 1886-1887. Произходът на съвременна България представлява въведение, или по-точно казано по думите на самия Симеон Радев, увод към строителите. Целта му е да покаже приемствеността на личности и на идеи от времето на българското възраждане, следващия след освобожденски период. Тази книга Симеон Радев за пореден път ни изненадва като ювелирен и оригинален разказвач, а преди всичко като задълбочен биограф и познавач на живота и делото на апостола на българската свобода Васил Левски. Вторият ръкопис Руско-българският конфликт и дипломация 1886-1887 е завършено изследване, изградено главно на основата на недостъпни и непознати за българските изследователи чуждестранни документи. Симеон Радев описва великата тройка на българският политически либерализъм: Стефан Стамболов, Петко Каравелов и Драган Цанков, намиращи се в една от най-екстремните ситуации в нашата история. Предлагаме ви това невероятно съкровище в два варианта: твърда подвързия на цена от 29 лева с безплатна доставка за цялата страна, или луксозно издание на цена от 39 лева, кожена подвързия с релефно преге и златен бронз, отново с безплатна доставка за цялата страна. Зарадвайте се с книга, направете подарък на приятел, подарете си знание, съхранете българската история. Народ, който не помни историята си, е осъден да я повтори. Поръчайте сега на цена от 29 лева за обикновено издание или 39 лева за луксозно издание с безплатна доставка за цялата страна. Как да поръчате? Натиснете бутона поръчка, попълнете формата за поръчка, като отбележите дали желаете обикновено или луксозно издание, попълнете точен адрес за доставка, населено място, телефон за контакт, лице за контакт, имейл, след което натиснете бутона поръчвам. Как да платите? Заплащате стойността на продукта на куриера при доставка на продукт. Бързо, лесно и сигурно. В тази книга ще откриете малко известни факти за българската държава и ще се докоснете до майсторството на Симеон Радев. Ще станете свидетели на едни от най-драматичните събития в новата българска история. Поръчайте сега Произходът на съвременна България, Руско-българският конфликт и дипломация от Симеон Радев на издателство Skyprint.